На хранима и бил май. Дай хляб, сол, червен пер и олио, аз направя цика с капанца. Моя брат. За Таки и за Каро, за Жоро и Лев. Меси, брадаре. Ще ме извиняваш, не съм спартанец, обаче казвам ти, вика Емили Людидас. Аз съм со, брадаре. Знаеш какъв чистар съм? Курви ти ми чисти хасиендите в цяла Европа. Викам, няма проблем, моето ми, че аз съм твой домашен робот. Аз съм робокоп, андроид. Да. Няма проблем, ще дойдеш, ще сменя масло, ще е празен.